Здравей, Катрин! Здравей, Янка! Радвам се, че съм с теб. Ти си един от водещите лица на българската коучинг сапорт група. Какво теб те мотивира да създаваш тези месечни събития? Да, благодаря, Ганка, и за мен е удоволствие да бъдем заедно. Да, вдъхновението за тези срещи се получи преди около колко 11 години, когато за първ път се запознах с концепцията за коучинг обучение с ново Манхатън коучинг. И програмата до такава степен ме докосна и промени, до такава степен ми преосмисли много неща, много понятия, даде ми ново разбиране за неща. И начинът, по който повлияна на живота ми, беше достатъчно силен и вдъхновяващ, за да ме накара да искам да го дам това и на други хора. И така с моя партньор, с Брайан, стартирахме това начинание в България. 2011 година беше първото ни събитие и от тогава вече 9 години всеки месец коучинг сапорт групи. Първо започваме във Варна, после беше в София, после беше Пловдив и сега сме всички заедно в едно онлайн коучинг България. Да, тази година за първи път ни е събитието онлайн. Винаги сме се събирали на живо, но независимо дали е на живо или онлайн, ние ще бъдем заедно, така че ще се видим скоро. Благодаря. Заповядайте на 15 декември на нашата последна среща за годината. До скоро! До скоро!